Днес искам да ви разкажа за един от най-светлите, най-красивите и най-обичаните празници в нашите традиции – Великден празник, който носи в себе си надежда, ново начало и усещане, че светът се събужда за живот. Това е време, когато природата се раззеленява, когато слънцето грее по-топло, когато въздухът ухае на пролет и когато хората се събират заедно, за да споделят любов, доброта и светлина, и сякаш всичко около нас се изпълва с нов смисъл и нова енергия, която ни напомня, че животът винаги продължава напред и че всяко ново утро носи нов шанс за радост и за промяна, и за това, че всяко сърце може да намери своята светлина. Великден е празник, който започва много преди самия ден, още от Страстната седмица, когато в домовете се усеща едно особено спокойствие и очакване. Хората подреждат къщата си, чистят, украсяват и се подготвят за празничната трапеза, защото този празник не е само традиция, той е усещане за дом, за топлина и за близост, и за това, че всички ние сме част от нещо по-голямо и по-светло, и че когато сме заедно, всичко е по-леко и по-красиво и по-истинско. Една от най-обичаните традиции е боядисването на яйцата. Първото яйце винаги е червено, защото символизира живота, силата и победата на светлината над мрака. Това яйце се пази през цялата година за здраве и благополучие, а останалите яйца се боядисват в различни цветове, които носят радост, настроение и усмивки в дома. Хората използват различни техники, рисуват, украсяват и влагат много любов в този обичай, защото той събира цялото семейство около масата и създава спомени, които остават за цял живот и които се предават от поколение на поколение, и така традицията живее в сърцата на всички и продължава да свързва миналото, настоящето и бъдещето. Когато настъпи празничният ден, хората се поздравяват с Христос възкресе и отговарят: воистина възкресе. Този поздрав носи в себе си силата на вярата и надеждата и напомня, че чудесата са възможни, когато сърцето е отворено и изпълнено с доброта. Това е момент, в който хората се усмихват повече, прегръщат се повече и си пожелават най-важното – здраве, мир и любов, и сякаш целият свят става потих, посветъл и по-добър, и в този ден всички забравят за проблемите и се обръщат към светлината, която винаги намира път. На Великден трапезата е богата и пълна с традиции: козунак, агнешко яйца, зелени салати и много други вкусни ястия, които събират всички около масата. Това е време за разговори, за смях, за спомени и за нови моменти, които остават в сърцето. Празникът не е само храна и обреди, той е усещане за дом, за топлина и за принадлежност, и за това, че когато сме заедно, всичко е поистинско и позначимо, и че всяка споделена хапка носи повече вкус, когато е споделена с любов. Великден е и време за разходки, за срещи с приятели, за моменти на спокойствие сред природата, където всичко е зелено, свежо и пълно с живот, и когато вървиш по пътеката и чуваш птиците и усещаш аромата на пролетта, разбираш, че този празник е не само духовен, но и природен, защото всичко около нас се събужда и ни напомня, че животът винаги продължава и че всяко ново начало носи нови възможности и нови надежди. Много хора обичат да посетят църква, да запалят свещ и да си пожелаят нещо добро, и когато гледаш как пламъкът трепти и осветява лицата на хората, усещаш, че в този момент всички са свързани от една и съща надежда и една и съща вяра, че светлината винаги ще побеждава и че доброто винаги ще намира път. И това е едно от най-красивите неща на Великден, защото той събира хората не само физически, но и духовно, и им напомня, че никой не е сам. Има и много легенди, свързани с този празник, легенди за чудеса, за светлина, за това как яйцето се превръща в символ на новия живот и как козунакът се меси с много любов, за да донесе сладост и благополучие в дома. Има истории за това как хората са вярвали, че на Великден небето се отваря и че всяка добра мисъл достига по-бързо до Бога, и тези легенди се предават от поколение на поколение и правят празника още по-магичен и още по-значим и още по-жив в сърцата на хората. И когато денят започне да отминава и слънцето залезе, хората се прибират у дома с усещане за спокойствие и благодарност, защото Великден е не само празник, той е напомняне, че светлината винаги се връща, че надеждата никога не изчезва и че доброто винаги намира начин да се роди отново, и точно това прави този ден толкова специален и толкова важен за всички нас. И така, когато говорим за Великден, не можем да не се върнем към историята на Исус Христос, защото този празник е свързан с Неговия живот, Неговото учение, Неговата жертва и Неговото възкресение, и всичко започва много преди самия празник. Започва с Неговото раждане, с Неговото детство, с Неговата мисия да донесе светлина, надежда и любов на света и да покаже на хората, че доброто винаги побеждава и че любовта е най-силната сила, която съществува. Исус Христос израства в Назарет и още от малък показва мъдрост и доброта, които удивляват всички около него, и когато пораства, той започва да проповядва, да лекува хората, да им помага, да им показва пътя към светлината и към истината, и неговите думи достигат до сърцата на всички, защото той говори с любов, с истина и с чистота, и хората го следват, защото усещат, че той носи нещо различно, нещо свято, нещо, което променя живота им.
Исус Христос върши чудеса, Той изцелява болни, Той връща надеждата на отчаяните, Той показва, че Бог е любов и че всеки човек е ценен и важен и че никой не е забравен и Неговото учение се разпространява навсякъде и достига до хората, които най-много се нуждаят от светлина и от надежда, и така Той става светлина в един свят, който често е бил пълен с тъмнина. Но идва моментът, когато Исус Христос трябва да изпълни най-голямата част от своята мисия, и това се случва през Страстната седмица, когато Той влиза в Йерусалим и хората го посрещат с радост и с палмови клонки, но скоро след това започват изпитанията. Той е предаден от един от своите ученици, Той е заловен, Той е съден несправедливо и Той приема всичко това са търпение и смирение, защото знае, че трябва да изпълни волята на Бога и да даде най-голямата жертва за хората. Исус Христос е разпънат на кръст и това е моментът, който променя света завинаги, защото Той приема страданието заради любовта към всички хора, и в този момент небето се помрачава, земята потреперва и всички разбират, че това не е обикновен човек, а Божият Син, който дава живота си за спасението на света, и Неговата жертва става символ на най-голямата любов, която може да съществува. Но историята не свършва тук, защото на третия ден след разпятието се случва чудото, което променя всичко. Исус Христос възкръсва и излиза от гроба жив и сияен, и това е моментът, който носи надежда на целия свят, защото показва, че смъртта не е край, че тъмнината не побеждава, че светлината винаги се връща и че Бог е посилен от всичко, и това е причината Великден да бъде празник на светлината, на надеждата, на новото начало и на победата на живота. И когато хората се поздравяват с Христос възкресе, те не казват просто думи, те изричат истина, която е променила света, те изричат надежда, която живее вече 2000 години, те изричат вяра, която свързва всички хора независимо от време, място и съдба, и тази вяра е това, което прави Великден толкова силен, толкова светъл и толкова важен. И така, когато празнуваме Великден, ние не празнуваме само традиции, не празнуваме само боядисани яйца и козунаци, ние празнуваме победата на светлината над тъмнината, победата на доброто над злото, победата на живота над смъртта, и празнуваме любовта, която Исус Христос донесе на света и която никога няма да угасне. И когато вечерта настъпи и хората запалят свещ и я занесат у дома, те носят не просто огън, те носят светлина, която символизира възкресението, те носят надежда, която никога не умира, те носят вяра, която ги води през целия живот, и тази светлина остава в сърцата им дълго след като свещта изгасне, защото истинската светлина е вътре в човека. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала, натиснете камбанката, за да не изпускате нови видеа, и споделете този празничен дух с вашите близки, защото радостта е най-красива, когато е споделена.